Това време в селото. В същата тази стая, над едно от леглата, има картина, бях направила опит да рисувам. Той е погледна и казваш: искаш ли да членуваш в нашия клуб? За миг почувствах в душата си признание за моя труд, но тъй като никога не се вземам на сериозно, се зачуди какво ли мога да дам на хората от този клуб. Те са с образование, с вече издадени книги, но не бих искал да споменаваме имена, както името на нашия клуб. Това, което искам да споделя, мисля, че се отнася за всички, които посягат спонтанно към молива листа. Години наред не бях рисувала и писала стихове. Нямаше огън, нямаше план, под който молива да полага штрихи или изписва думи. Но приех поканата. Всяка среща в клуба ме изпълваше и зареждаше. И така нещо да се случи, от искрата огън да припламне, да се разгори и от така наречения кода нещо да се роди, но нищо не се случваше. Казвах, че трябвало да се натрупа, за да излезе отвън. Ала дали не виждах смисъл, може би търсих оправдание, може би пък не, виждах вихъра на хаоса в душата си, а тъй е трудно да го подредиш, но затова пък от сърце се радвах на постиженията на другите автори, и си казва, и това не стига. Знае, че съвсем умишлено и тактично членовете на клуба не ме атакуваха, а ме окоръжаваха. И разбира се, вярваха в мен, но аз дали си вярвам достатъчно? Винаги съм се страхувала от посредствеността, която ми изпълваше стързания и неувереност. И тук е едно стихотворение, което съм си писала за мен. Човек ли съм, но не жена, в този свят Вселена и планети. Годините минаваха и живота извървя. И нищо ярко или мъничка пътека след тебе не остана. Всичко свежеше се до най-милите ти същества и в грижата за тях се състоеше твоята съдба. И чрез радостта в очите им живя. Що за човешко същество си ти? Съмнение и неувереност във всяко начинание разбират твоята душа. И ти не рискува да разбереш дали в нещо имаше талант, боеше се да не повториш изреченото до сега и да не лъха посредствено са твоите платна, а това не можеше да понесеш за нищо на света. Защото бе мечта. И тъй не разбрава в този живот ръката на художник имаше ли или душата на поет. И стои въпроса за пътя, по който да вървиш и до седния си дъх на него да стоиш. Бях странно дете, трудно се адаптирах сред много хора, но притежавах проницателност и свръхчувствителност, милей за хората. Често се питах за какво ли съм на този свят, едва забележимо търсих своето място. Дали опитът ми да пиша разказ, като мисля, че излизам от хаоса, дали не се въвлича в по-дълбок водовъртеж, попадайки в твърде непознати води. Е, това времето ще покаже. И така днес е четвъртия ден след последната клубна сбирка за нашия алманах за 2015 година. Все още е достатъчно емоционално заредена, към 6.15 часа тръгнах за работа. Взех влакчето от метростанция Александър Теодоров Балан, исках 20-минутното пътуване да посветя на размисли по отминалата сбирка на клуба. Може би имах нужда от духовна храна. Изпитвах вълнение по формирането на обложката на следващия алманах. Имах желанието да нарисувам автентична ковашница и да посветя нещо на хората от този край. Животът ни е стъкан от условности и различни обстоятелства. Поради тази причина аз не можех да пътувам и да търся ковашница в старо време. А дали имаше още такава? Налагаше се да търся снимков материал или да използвам въображението си. И така дойде идеята да опитам написването на разказ. Сърцето на нашия клуб е в село Игнатица. Китно село, сгушено в планината до Искърския пролом. Събирателна единица, книжовно средище. Легенди, обичаи и традиция биват представени тук от краеведи. Шиковити разкази разкриват живота на хората. Стихове рисуват красотата на природата. Всяка среща се осъществява чрез спокойствие и природна тишина и преминава доброта и доверие.
Невероятната атмосфера от смесица на рецитали, посветени на наши големи поети, както и певческата група с хубаво име Тентява, която с песен за приятелите посреща членовете на другите групи. И така се вдигат на здравици, на непретенциозно спретната суфра, за посрещане с хляб и сол, каквито и да било лакомства или изобилия биха били излишни, като има в наличност толкова много духовна храна. Вървеше представянето на последния алманах. В очите на авторите имаше благо вълнение по представяне на произведенията. Проникновените, топли думи от страна на рецензентите също допълваха картината. Творците от съседни клубове представяха произведения, посветени на този ден. Разменяха се новоиздадени книги с фотографии, заформиха се дебати по произведения. Всичко това сближаваше членовете на различните клубове. Понякога тази нишка беше водена от деца и внуци, за които за да не се скъса това, което ни е запазило като българска общност. Аз съм тих и мълчалив човек, но на тези срещи ми се искало да викна с цяло гърло, а ехото на планината да приглася. Ехе-хей, братя българи, България е жива тук и сега. Пазете красотата на земята, що се нарича българска. Вятър облаци да вдигне, слънцето да грейне. И ато птици да се съберат в краище далечни, моя зов да занесат. В сбирките ни присъстваше много положителна енергия. Цареше кипеше от вълнение и чувства. И ние със сигурност успявахме да произведем електричество, колкото една мавец по река Иска. Дали не беше от изкрита на неоткритата и ненарисувана ковачница или от произведенията в алманаха, докато пътувах с лакчето, в един момент в мен лунна огън. Усетих порив и острен. Пътувах в силна буря от чувства и думи, които стремглаво търсиха листи хартия, за да бъдат записани. Но за съжаление няма. И сега, когато вече съм охладняла и пиша тези редове, знаеш, че разказът ми загуби много стена, стремителна и магическа сила. Думите, които тогава звучаха в главата ми, безразвратно отлетяха, бяха вликнали спонтанно от душата ми. Като когато разразилата се гори отихна, като че ли да, бях опиянена, вихрушката беше взела своя дан, чувствах се замаяна и изтощена. От унес бях пропуснала спирката и се наложи да слязам на следващата, за да се върна в обратна посока, за да отида на работа. Цяло щастие е да изпиташ многократно силата и спонтанността на тази любов, която успява да те подложи на изпитание и просто да те изпепели. Бях съгласна да пропусна спирките, много спирки по този начин. Дай Боже всеки му. Има думи, които съпъстват живота на творец, като любов, самота, егоизъм, сприхавост. С помощта на коните те отвеждат в определени състояния размисли, а неговата проницателност и свръхчувствителното принасят за достоверността при отразяване на чувствата, постъпките и последвалите събития, взети за негови герои. Тъй като сама се впуснат в този водовъртеж, Боже, дано да съм успяла да покажа и разкажа за онази тайнствена сила, устрем, буря, пламък, огън и пепел. Само се опитах да ловещрих и Твореца в мен. Простете, знам, че е прекалено дръзко за първи разказ, с много обич. Това е посветено на творците по принцип, ама трябваше да си направя разрез на мене, защото не познавам останалите. Сега вече ги познаваш. Ами, ако някой нещо иска да попита нашия Хаджи Пешо, защото ако не знаете, той ни носи такава титла. Бил е на Божи гроб и очакване... Не съм бил никой. Да, бе, в река Йордан. Така, и очакване... Кръстен съм в река Йордан. Не съм ти дал. И очакваме следваща книга по пясъците на Сахара. Едната е пътепис по пясъците на Египет. Другото е пътепис до Божи гроб.
И третата, която очаква, която трябва да излезе, нали, това е книга за Игнатица, втора книга. Игнатица, бит и култура. Чудесно. И така, че това е искрено. Това са трите заглавия, които чакат пари. Добре, вмъкнах хаджи, за да те попитам точно това. И да дам вече думата на гостите, нещо да питат, нещо да кажат. И побързайте, защото имам още 6 минути. Толкова на диска. Той пожелае. Благодаря, хаджи Пешо, че ни покани на своя празник, премиера на книгата. Надявам се, че ще се видим и с представители на другите приятелски клубове, но явно не са успели да дойдат. Ние като такъв от най-далечи. Пристигнахме, аз, Гошо, познавате, който написа най-хубавия разказ за Игнатица. И спечели второ място ли беше? Награден на дядовето Лил. Райчо, чудесен поет. Жана и Пламен, също поет и музикант. Цигулар. Петър, за книгата още не смея, че не може така да... Аз лично не мога да кажа конкретно мнение, но той си е утвърден в тая територия жанрова. Може би тук са било най-големите успехи. Имам предвид книгата за Игнатица и сега първата книга. Както и разказите, разбира се, три пъти писаш има и така нататък. За името ставаше дума, възникна спор, така възникнал е спор. Дали е от осел, явно не им си иска да ги сравнява с магарите, но Иван отдавна даде отговор на този въпрос с книгата си. Магарът си се казва. Тук ли? Ами, благодаря още веднъж да не ставам много условен за поканата. Честита книга, Петре. Да женеш успехи и на нея, и следващите. И след титул хаджи, какво следва? Какъв трябва да станеш? След хаджия. Има ли по-високи? Еми няма. Той, този, който посети Божия гроб, става хаджия. Аз имам и документи. Ако реша, да. Мога да се извада, да си смена името. Хаджи Петър Вътов. Да. Благодарим на Кирил Зърлов, редактор на списание на вестник Свеялско знаме. Не знае някой да знае. И ако някой друг желая да каже... Друг. Ти си била това сърце посама, репресирана. Ами няма кой друг да каже. Ще предполагам, че ще прочитат книгата с интерес. И след това ще възникнат, може би, въпроси, ще възникнат допълнителни неща, които в последствие на сбирките, както обикновено правят, винаги си го изяснявам. Огнян Пищиков, да заповядайте. Чувствам се морално задължен, защото Петър Вутов специално ме поканял да дойде. Значи, формално представям клуба от Враца. Аз отидох, попадам случайно на разни места и после се оказа, че никога нищо не е случайно. Така бе, да случайно попаднеш в Васелна. Нещо се случи там в компанията, в която ядехме и пихме, не стигаш и отиде в кръчмата. И в кръчмата изведнъж попаднах в някаква странна обстановка. Така как седим сега, 10 човека пиеха, от тех половината изглеждаха на клони дни. Цяло са правили един същи. Помислиш, че са брати. Странни хора, високи, с сини очи.
изключително впечатление ми направи това. Имам си версия, имам си теория, но не за това сме се събрали. Няколко път се случва да ходя в Оселна и там е едно от любимите места. Искам и нация да ми стане на място, но вие не създавате условия. Даже Банко Лек Бопръс, Банко Томов, аз изпълнявах известно време задълженията на областен управител на Враца и за да му окажа на него чест и за да окажа на Оселна чест, това беше единственото място, което посети като областен управител, там на някакъв подкорен събор. Оселна е хубаво място, интересно място. Населено и с някакви богати хора, които биха могли да направят нещо за солото, колика да се напълнят малко. Но български език няма случайни работи. Аз мисля, че думата Оселна не е българска дума. Не е българска дума. Може да проверите това и ще видите, че не е българска. Така че няма как топонима да е... Значи в основата вероятно, понеже има логика, нещата имат логика. Смисловата информация в една дума е носят само съгласните. Гласните нямат никакво значение. Ще го посоча с един пример с името на Петър. Името Петър на различните езици съдържа различни гласни. Може да бъде Патер, може да бъде Питър,